Една много сериозна тема ще дискутираме в следващите 15 минути. Какви са ползите и рисковете от минимално инвазивните кардиологични процедури? Това ще разберем от доктор Румен Цветков, който е гост в нашето студио. Добро утро. Добро утро. Доктор Цветков, разкажете ни какво представляват тези инвазивни кардиологични процедури. Това е едно голямо разнообразие от лечебни и диагностични, разбира се, мероприятия, които се провеждат не с отваряне на гръдния кош или на съдовете, а с пункция. Тоест, те са по-щадящи и в този смисъл по-добре се приемат от пациентите. От десетилетия се работи по тези процедури, по тяхното усъвършенстване, така че на днешно време вече имаме сериозни постижения в това отношение в света, пък и у нас в последното десетилетие с навлизането на здравната каса и на нашата здравноосигурителна система. В този смисъл може да се споменат и едно доста солидно разнообразие от процедури. Най-често в ежедневието това са балонна дилатация на сърдечна, коронарна артерия. Това се предприема сигурно най-често, защото е най-чест проблем. Това се прави при пациенти с остър сърдечен инфаркт, прави се при пациенти с тежка ангина пекторис, с стенокардия, с голям успех. И така, разбира се, освен тези най-чести интервенции, които се правят в ежедневието и които са донесли безспорна полза на човечеството, може да се споменат и доста други, които не са така чести, но не са и за пренебрегване, не са изключения. Това са, например, интервенции перкутанни при вродени сърдечни пороци. Някои от тях вече не се оперират по класическия начин, а могат да се затварят, например, междупредсърден дефект по този начин, който е по-щадящ за пациента, по-елегантен. За сега все още не е много по-евтин, но практиката показва, че с годините поевтиняват методите. Също инвазивните електрофизиологични изследвания, т.е. лечението, инвазивното лечение на някои аритмии е от огромно значение в света и е доста напреднало. Извършват се аблация на вродени акцесорни пътища, тъй наречените, като нарицателно станали ВПВ синдром, с голям успех, надкамерни тахикардии, камерни тахикардии, пейсиране, временно и постоянно пейсиране. Става дума за електрическа стимулация на сърцето, когато сърдечната честота е патологично, болесно, бавна и затруднява качеството на живот на пациента, се влошава значително. Има и рискове и за живота му. Разбира се, напоследък се отива и на още по-преди немислими мероприятия, като подмяна на аортна клапа по този начин, а не чрез отваряне на гръдния кош. И така, голямо разнообразие от инвазивни процедури, които повече или по-малко са навлезли вече в практиката с много добър успех. Много сложно звучи всичко това, което коментираме сега. Има ли достатъчно подготвени специалисти да извършват тези инвазивни процедури? Да. Има доста на брой вече лекари, които извършват тези процедури. Само до преди 10 на години те се брояха сигурно на пръстите на двете ръце в страната, но с доброто финансиране и с навлизане на здравната каса и системата, разбира се, здравноосигурителната, това стимулира и лекарите. Така че вече има доста, не десетки, а над 100 лекари, които в България извършват тези процедури. Разбира се, че едни са по-усъвършенствани в това, други не. Зависи от младостта на лекара, зависи от много качество и т.н. Но се работи и има успехи вече, не бива да се пренебрегват. Обществото вече е не както преди, а доста по-добре запознато с ползата
пък и рисковете, разбира се, от тези процедури. Точно това щях да ви питам, доколко са информирани хората за тези процедури. Страхуват ли се, мислят ли ги за по-рискови? Така е. Страхуват се доста хора и с основание, само че тия страхове трябва да са балансирани и потиснати, според мен, защото ползите са много повече, отколкото усложненията при такива процедури. А при инвазивни процедури едва ли би могло да се мисли да бъдат въобще без усложнения. Просто стремежа трябва да бъде да са минимални на брой. Така че информирани са хората, но мисля, че има какво още да се направи и от страна на нас, лекарите, както и от страна на медиите, да се популяризират тези процедури все повече и да се разказва истината за тях. Да се посочват не само неуспехите, а и успехите, които биха насърчили хората да се лекуват по тези начини. То най-добре е човек да е здрав, защото при всяка интервенция, независимо дали е инвазивна или не, винаги има някакъв процент рисков фактор. Как протича възстановяването след една такава процедура? Да вземем за пример най-често срещаната, която вие споменахте. Да, при една коронарна интервенция с поставяне най-често на стент, защото тя може да се извърши балонна дилатация, това, което разширява самата оригинална артерия, и това е голямото предимство на методиката, че се работи на оригиналната артерия. Не се взема, както при сърдечната хирургия, друга артерия, парче или вена и се поставя да замести тази, да заобиколи проблема. Възстановяването е доста по-бързо, несравнимо по-бързо, отколкото след хирургическа интервенция. Става дума за ден-два и си отиват в къщи. Разбира се, ако има някакво усложнение, ги задържаме по-дълго, докато го преодолеят. Това е рядко, разбира се, но се случва. В този смисъл качеството на живот, както сега е модерно да се казва на пациенти и в болницата, и след това в къщи е много по-добро. Те могат много по-скоро да тръгнат на работа. И тъй по-лесно се понася, не се прави обща анестезия, не се прави с обща анестезия, а с локална само. Когато са неспокойни пациенти, разбира се, има едно седиране, т.е. успокояване със съответен медикамент преди провеждане на тази процедура. Така че несравними са нещата и престоя в болницата е по-кратък. И белезите след това. Да. Белезите, те са по-скоро козметични, но тук става дума за пункционна рана, докато разбира се, веднага трябва да кажа, че без сърдечна хирургия не може и едва ли ще може и занапред. Защото си има случаи, които просто е невъзможно да се направят по този начин. Тогава се отива на другия вариант. Това трябва да се знае. Защото и това често сме притискани от пациентите да правиме непременно с балонна дилатация и стентове, а това не е винаги разумно и възможно. Има ли възрастови предпоставки за извършване или съответно за избягване на инвазивните процедури? Възрастови ограничения? Няма такива. Няма такива. Имали сме случаи по целия свят се съобщават и то в ежедневие вече стана, между 80 и 90 годишни пациенти лесно понасят тези процедури. Разбира се, не винаги е възможно да се направят чудеса и да се възстановят всички артерии по най-желания и прекрасния начин, но по-често е възможно да се направи нещо съществено, за да живеят по-добре. Понеже вие по-добре знаете от мен, немалко са случаите, в които и деца имат нужда от вашата помощ. При тях как стоят нещата? Да, в детската кардиология, каквато аз не работя, има отделна такава специалност, там преобладават вродените пороци, както се казва общо, вродените малформации и пороци. Разбира се, има кардиомиопатии, има и други заболявания, аритмии. Така че там е малко по-друга патологията. Там, например, не се среща това, което при нас, при възрастните, най-честия проблем. Коронарни дилатации, за които говорим, и исхемична болест на сърцето, както е известна в България. Така че по-друга, но там също има огромен напредък. Спомням си преди
да не казвам колко години, доста отдавна, преди около 30 години, как се правиха сърдечни катетеризации с диагностична цел, а също и с терапевтична цел при деца в София, където ходих да специализирам. А сега диагностиката почти изцяло се е облегнала на ехокардиографията, на неинвазивните, които не носят риск. С развитието на ехокардиографията това се постигна. Така че се правят интервенции при деца, безспорно, но вече почти само с лечебна цел. Да се затвори между предсърден дефект или ботулов проток, да не изреждаме, или други такива малформации да се коригират напълно или частично. Разбира се, и там сърдечната хирургия, отново да се върна на това, е безспорна номер едно все още. При тези вродени малформации, пороци, клапни и неклапни на децата. Увеличават ли се пациентите, които имат нужда от вашата намеса? Да говорим за Варна, защото предполагам имате поглед за тук. Дали се увеличават? Аз не бих казал, че се увеличават. Но да, във връзка с по-голямата популярност на тези изследвания, имаме голям поток пациенти в последните години, което преди не е било. Но това, мисля, че разбира се, че има между тях, които излиза, че са здрави практически и не се нуждаят от това. Примерно правят се диагностики на 100 пациенти, от тях често пъти до 20, понякога над 20% се оказват с минимални промени по артериите, коронарните, и не е необходимо да се слагат нито стентове, нито байпаси. Те продължават да се лекуват с лекарства. Това увеличение наистина на пациентите в последното десетилетие вероятно се дължи на по-голямата популярност и възможности, защото преди само в София и във Варна се извършваха, после в Пловдив, а сега има повече от 30 болници в България, в които могат и се извършват ежедневно тези процедури. Така че, да, може би са се увеличили в този смисъл. Колко време протича една? Но това е било необходимо, се оказва. Следейки по данните, които изнасят от години в Западна Европа и Съединените щати в света. Колко време отнема една такава инвазивна процедура да бъде извършена? Диагностичната процедура, известна като коронарография, коронарна ангиография, може би още по-точно казано, обикновено трае между 10 минути до половин час, зависи от трудността на случая и зависи от опита на лекаря, разбира се. Това е диагностичната, за да се каже здрави ли са коронарните артерии, имат ли нужда от нещо допълнително, от корекция, разширяване на стеснение, сериозно, с или без стент. А терапевтичната, т.е. ако прерасне ако продължи тази процедура в вече терапевтично мероприятие, още толкова време отнемат, отива близо час. Понякога и по-кратко. Пак, зависи от случая, зависи от опита на лекаря. А сравнено с хирургичната процедура, ако трябва да бъде извършено едно и също нещо? Да, сравнено с хирургичната процедура е по-кратка. Няма такава кардиохирургична процедура, която да е тъй кратка. Но и освен това не се извършва с обща анестезия и с отвеждане на кръвта, т.е. изкуствен бял дроб, сърце, машина да действа. Така че това е значително по-малка травма и точно за това препоръките в целия свят е всички коронарни артерии, които могат да се коригират по този по-лек, по-безопасен, да кажем, и по-щадящ начин да се прави така. Това, което се вижда, че не може. Така че зависи от преценката на лекаря. А има ли процедури, които се покриват от здравната каса? Един важен за зрителите ни въпрос. Да. Тези процедури се покриват отдавна от здравната каса, финансово се обезпечават и разбира се, цените са съобразени с нашия стандарт в България, защото в други страни са
по-често далеч по-скъпи тия процедури се плащат, но там стандартът е друг. Все още някои от тези инвазивни процедури, които са по-ново дошли в България и които все още са доста скъпи и не се владеят от нашите лекари, остават нефинансирани от здравната каса, но и това ще дойде въпрос на време. Да се натрупа опит, да се спечели доверие и тогава да се заплащат и тези процедури. Така че въпрос на време. А знаете, доверието най-трудно се печели. Много лесно се губи. Така е. За съжаление, напоследък, в последните години, сякаш доверието в лекарите по принцип е поразклатено, но мисля, че с навлизането на новите технологии и специалисти, които да могат да боравят с тях, така стъпка по стъпка се възстановяват нещата. Работата ви в този смисъл, когато говорим за инвазивни кардиологични процедури, е тясно свързана с техниката. Тук вече не е само човешкия фактор. Така е. Има ли рискове в това отношение? В смисъл техниката да ни изневери или как? Има, но те са минимални. Случва се, работим с компютъризирани машини по-често. Случва се по време на токов удар да се получи по време на работа, да се наложи да се рестартира машината, но това са неща, от които обикновено се справим. Разбира се, че навсякъде има и генератори за аварийно захранване по болниците. Това е задължително. Така че с техниката винаги може да има проблем с техниката. Винаги може да има. Като почнеш от най-обикновения катетър, с който работиш и стигнеш до... Може да го пречупиш без да искаш. Зависи какво съпротивление. И стигнеш до най-скъпите машини, до ангиографските и т.н. Тук вече на помощ идва опита на лекаря, колко бързо ще реагира. Опита и после ние по-често имаме и резервни варианти винаги. Така че случило се един дефибрилатор да откаже за това, че батериите, рядко разбира се, дефибрилатор, с който спасяваме спешно. Никой няма само един дефибрилатор. Винаги имаме поне по 2 и 3 в непосредствена близост. И те се проверяват периодично, разбира се. Така че техниката е важна, да. Може да създаде проблем, но обикновено излизаме от това. По-голям проблем са усложненията по други причини в нашата ежедневна работа. Но те не винаги могат да бъдат предвидени. Може да се опитва човек да ги предвижда и да взема мерки, тези усложнения. Без усложнения в инвазивните процедури едва ли ще може някога. Това са съвкупност от обстоятелства, които водят до тия усложнения, но усложненията могат да бъдат най-разнообразни от съвсем леки, като хематом, т.е. синина около пункционната рана и минеш през спукване на самата артерия, през която влизаш с катетъра, да се получи по-голям кръвоизлив или дори фалшива аневризма. Минеш през аритмии, които могат да се получат по време на самата интервенция, които са обикновено преходни и се справяме. В стремежа си да отпушиш дадена артерия може напълно да се случи да я запушиш. И това макар и рядко се случва. Говоря за сърдечната артерия, което е крайно неприятно, но може да се случи. И най-тежкото усложнение и смърт се случва. Както и в сърдечна хирургия, така и тук. Макар и по-рядко и тук се случва. Така че не бива да се изключва това. Все пак, когато се вземат всички мерки и се огледа от всякъде случая, могат да се намалят до минимум тези усложнения. Надявам се, че сме разяснили достатъчно подробно и ясно на нашите зрители, така от всички възможни аспекти, доколкото ограниченото време ни позволява, какви са предимствата на инвазивните кардиологични процедури. Пожелавам ви никога да не ви се налага да опирате до тях. Пожелавам ви да сте здрави. На вас, доктор Цветков, благодаря, че отделихте от времето си, за да споделим с зрителите ни какво може да се случи. И аз благодаря. Добро. Благодаря и на вас. Успешен ден. И, уважаеми зрители, не сменяйте канала, защото утре в нашия град продължава.